Във вторник сутрин на места в котловините в Западна България ще има мъгли. През деня ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб в източните райони до умерен северозападен вятър. Дневните температури ще се повишат и максималните ще са между 16 и 21 градуса. Над планините преди обяд ще има много слънце, но в следобедните часове ще има временни увеличения на облачността. Валежи обаче са малко вероятни. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 11 градуса, а на 2000 метра около 4. По Черноморието ще е предимно слънчево, без дъжд, а вятърът ще е доумерен от северозапад. Максималните температури ще са между 17 и 19 градуса. С много слънце и с приятните около 20 градуса ще се задържи времето до края на работната седмица. В събота отново ще започне захлаждане, а на места и превалявания.